Това е схемата за внедряване на иновации по оперативна програма Иновации и конкурентоспособност. Тя беше обявена през февруари и е със срок за кандидатстване 30 април тази година. Схемата се чака от миналата година, фирмите се подготвят, касае внедряване на иновации, които са собствена разработка на фирмите или придобита от тях, но обект на интелектуална собственост, т.е. те трябва да имат патент или полезен модел, като е възможно и внедряване на софтуер. Изискват се множество документи, фирмите се подготвят наистина от миналата година и всъщност им се дават средства за закупуване на оборудване, за внедряване на тези иновации в редовно производство. Разбира се, това води до конкурентоспособност, до нови неща, до дава възможности в точно пък и в този момент българските фирми да бъдат една крачка напред пред затворените предприятия във Франция, в Испания, в Италия, например. И всъщност на 20 март излезе съобщение, че господин Дончев е водил разговори за пренасочване на неоползотворените средства, в това число по схемата за внедряване на иновации, както и по схемата предстоящата за отваряне за дигитализация на българските малки и средни предприятия. Парите се очаква да бъдат пренасочени за гаранционни инструменти за най-засегнатите сектори. Това би означавало... Под гаранционни инструменти имате предвид това, което Министерския съвет иска да прави от тук нататък за помощ за пострадалите фирми и изобщо бранша от коронавирус. Нали това имате предвид? Предполагам, да, така е записано в официалното съобщение, но това означава, че парите няма да бъдат дадени като безвъзмездни помощи за внедряване на иновации. За мен това означава, че българският бизнес ще бъде лишен от една възможност. Аз съм разговаряла както с моите клиенти, така и с колеги. Те са разговаряли с техни клиенти и никой няма намерение да се откаже да кандидатства по схемата за иновация, ако има такава. А какво казва Европейската комисия? Това изцяло в така правомощията на София ли е? По принцип беше обявено, че Европейската комисия е позволила на българското правителство да разполага със средствата по европейските програми, като обаче от всички журналистически изказвания не става ясно, защото има неосвоени средства, защото програмите са били неуспешни или защото се налага, наложени са глоби или санкции и всъщност тези пари трябва да бъдат върнати така или иначе в европейския бюджет. Тоест не е ясно дали става въпрос за тези пари или става въпрос за парите, които все още не са усвоени, защото схемите не са обявени. Нали, ако нямаме обявена схема, съответно сключени договори, няма как тези пари да бъдат усвоени. Какъв би бил ефектът? Какъв би бил ефектът за така българската конкурентоспособност и на фирмите, които са готови да усвоят тези пари? Явно е, че е лошо, но все пак... Има няколко аспекта. Значи, ако погледнем чисто икономически, дори 100 фирми само да бъдат одобрени, бюджета на схемата е 60 милиона евро, между другото. Това е важно да се каже. Дори само 100 фирми да бъдат одобрени, то ако тези фирми тръгнат да внедряват иновации, те ще си купят оборудване или от Европа, или от България. Това е в общия случай. Разбира се, купува се от Китай, от Щатите и от други места. Но това означава, че косвено ще подпомогнем и производителите на машини и оборудване в другите европейски страни. От друга страна, ако те внедрят тези иновации, то те ще купуват материали, консумативи и така нататък от други 100 фирми минимум. Тези други 100 фирми ще купуват от други места, така че ще има възможност по този начин да се завърти колелото и да тръгнат нещата малко по-лесно. Освен това, едва ли биха уволнявали хора, ако могат да си купят оборудване и да разширят производството си.